съм Богдан Хичуков, доцент Богдан Хичуков, дълги години треньор на мъжкия национален отбор. Кое е най-вълнуващият момент, свързан с волейбола във вашия живот? Те са много, но ако почна да се замислям, давам предимство на първия момент, в който съм се срещал с волейболната игра. Това беше най-вълнуващия момент, защото аз се увлеках по този спорт. И за него съм отделил повече от 40 години. Да, от които 35 като преподавател в спортната академия, да възпитавам студенти, треньори, състезатели и така нататък. А кога и къде беше тая първа среща с волейболната програма? Тя беше в далечното минало, в една прогимназия, роден съм в Ямбол. Да, в двора на прогимназията намерихме една мрежа, закачихме я, две топки имаше, започнахме оттам да учиме азбуката. И до ден днешен. И научихте азбуката? Аз научих азбуката и научих да пиша красиви букви в лицето на много състезатели, които съм създал. Кои са най-талантливите състезатели? Които са минали през мен ли? Да. През моето крило. Те са много, да не ощетя някой, защото аз реших да не бъда треньор на мъжкия национален отбор, а вземах юношеския национален отбор. 30 момчета талантливи събрах и ги заведах в Брезник да направя първия лагер, да ги отсявам по-малко. И там им направих едно упражнение, за което те много се чудиха. Написах списък и им дадах да се разписват. Там беше и днешния председател, Любо Ганев, на 15 години. Така, срещу името си да се разписват. После много внимателно ме питаха, защо накарате да се разписваме? Я, момчета, сега ще ви обясня. След време някой от вас, най-трудолюбивите, ще станат най-известни в този спорт. И младите хора ще ги обичат и ще искат автографи от тях. И вие трябва да се разписвате, да имате хубав почерк, а не с кръщчета и така нататък. Да, моменти. Там тогава бяха Любо, Димо Тонев, Петю Драгеев, не го виждам днеска, не знам защо. Пламен Христов, Митко Божилов е тук. Много момчета, които с удоволствие ме срещат и ми е приятно да се видим, да се снимаме и така нататък. Тие момчета, когато вече водих младежкия национален отбор, България стана вице-европейски шампион. Първи бяха Съветския съюз, втори България. Да. Тогава пак тия играеха. Димо, Любо, Петю Драгиев, Пламен Христов, Митко Божилов и така нататък. След това вече дойде момента, в който аз вече бях старши преподавател, доцент в спортната академия и ми предложиха да стана треньор на мъжкия национален отбор. Приех с удоволствие, защото за мен това е въпрос на престиж, на чест, за гордост, за всеки човек, за всеки спортен педагог. И на следващата, не същата година още, от 9 момчета от младежкия национален отбор, с мен влезаха в мъжкия национален отбор. Този отбор на следващата година е 84-та, далечно минало, нали? 84-та. В Сеул имаше световна купа по волейбол. И нашия отбор взе четвърто място от 12 отбора. В четвърката бяха Съединените щати, Съветския съюз, ние и Франция. И продължихме да работим. Многократни балкански шампиони и така нататък, но дойде световното първенство в Франция през 86-та година. Това първенство отбора нашия българския беше като един танк. Тръгнахме в групата от Клермон Феран, да, с една загуба от Бразилия, 1-3. И до края, до финалната четворка, само победи. Така, победихме такива отбори, като Италия, Франция,
Китай бяха по-слабички и така нататък. Да. И стигнахме до финалната четворка в Париж. На полуфинала срещу Съветския съюз. Те бяха 6 пъти световни шампион, много силен отбор. Много пъти исках и ми предлагах да се срещаме на контролни срещи, да дойдат в България, да отидем и в Съветския съюз. Платонов отказваше, техният треньор ми отказваше. Много силен отбор и непознат, а нашия отбор играеше страхотно. Той Борик Йосиф ми казваше, вика тренер, абе имам чувството, че сега да почне световното първенство, ще го изиграя. Такова състояние бяха. Загубихме от Съветския съюз и играме за бронзовите медали с Бразилия. Бразилия винаги световна сила в. И ги победихме категорично с 3-0. Ема ги победихме категорично и спечели тия момчета беше не венец на тяхната кариера, но най-големият успех, който беше десетилетие почти ставаше, че моментите са много. Европейски вице-шампион във Франция, трети в света пак във Франция. Франция не стана любима страна. Погледнем сега в бъдещето, какво бихте пожелали на българския волейбол? Аз много се радвам, направо ви казвам, истински се радвам и вярвам, че български волейбол ще има пак където беше преди, защото има млади момчета, хубави. Младежките ни отбори играят много престижно на европейски и сега на световното с Мартин Стоев, който доказа своите големи треньорски качества. Станаха трети, което е много високо постижение. Ви сам разбирате. Така че бъдеще има българския волейбол. И още по-радостно е, че има и треньори, които ги създават тия момчета. Те не се раждат от само себе си, дали? Да. И така аз вярвам, че... Аз не вярвам в чудеса. Не може да стане отведнъж. А Пламен Константинов беше мой състезател също. Да, той за първи път влезе в националния отбор на европейското първенство в Гърция. Да, и така.